va belege la fina cherava amare ceva va belege la fina cherava cașuchea amova e vede haide parisima pe parete zlatno romi neća veke Isima da dušmanja ama te ove sa se vesele Ev kogale te namisinen soisi amen O pare Cana em amena Kasi si godi O pare pesine O pare Cana em amena Akasi si godi O pare pesine O pare franese E toți consili O generali Teneva Ai conceneva Toți o generali Magama me chamen Magama me rona me daya me date Ai conceneva Toți o magama me Magama verona ai medaglia Otoya mi familia che nella yes Hai taricati Haide I koji ne znajem I koji neću vam Za baš taj isti Bogati Od dušmanine se strahuvam Zašto to za prijatelji njama Imam si žena, deca I familija I koji ne me poznava Da zapovjada Da se zapoznajem Sa stoškog generala Ima me u всичко по-малко Не търси ме много Защото ние си знаеме Какво си имаме O parole vedi I хиксметица Ето що скини Коси зорани Ajde be Toško generali Ajde be Frana Obdikene A kıyametica je Toško skini O farno ne vedo Kayavena I taribari Francija Ako ima някой Da se pokaže Da se pokaže Rigide taki yes Rigide taki yes Samo na preskata magistrala Няма край от лунота Няма БМВ-та Имаме хикспетица Аудита и Мерседеси Даваме лефига за тях Имаме си коли Караме си Имаме си БМВ-та Бели лебеди Е Тошко скоро бебе О, Романе Антивари пешена Теги на мама Авари франесе Е Тошко Момчета, абе ти глух ли си?
си там до не, заради това не си глух. И аз ще бе Супер Марио. Значи, казваме така. Всеки бяло БМВ не може да караме, защото мръсотията е БГ. Всеки бяло БМВ не може да караме, защото мръсотията е БГ. Само Тошко генерала, той е човека риск цял живот. Имам голямо сърце, затова караме опелите, бебетаки светици бре. Няма като Франция, няма държави. Омани фронти ме. Окани фронти гем. Ля, десет, гледай как се прави. Чу, чам, иде такия. Само за Мишо, за боксера. Ако има някой на ринга да се покаже, иде такия. Само за тежката категория. Идемо, така бе. Айде. Ако има някой на ринга с всяките юмруци, като на Мишо, защото казва Мишо, ние сме на ринга. На пътя не се показваме, не се доказваме. Да се знае, айде сега усилиме малко. Усили се малко и дай малко темпо. Не. Искам оригинално, германци. Оригинално. Мишо, поздравам специално от шампионите от тежката категория. Да се знае. Значи, ляв, десет, гледай как се прави. Чу, джам, гледай как се прави. От никъде се страхувам на рига да излеза. Защото имам яките юмруци. Ляв, десет, гледай как се прави. Ама Мишо, трябва да покажеш и техниката. Аз ще си имам. Дай аз. Айде, Мишо. Тежката категория. Да се знае. Ако има някой на ринга да излезе, да се покаже, да тигне такия, регене такия. Десет, гледай как се прави. Чум, джам. Тука, значи сега няма да... Това е вече старо, да знаеш, Марио. Супер Марио. Да знаеш, че това е старо. Ама, знаеш ли кой е ляв 10? А сега има. Усили се малко. Апъркът. На Джошуа. Апъркът. Покажи как се прави апъркъта. Айде. Айде. Първо, ляв 10. Айде. Зайде. Ляв. Ти си по-бърз. Аз не мога. Айде пак. Айде. Ляв 10. Вей как се прави. Чум, чам. Ще ти разбира, хора. Фасона. Айде. За на яките шампиони от тежката категория. За Мишо шампиона течение на акана ели. Дошкоя. Значи, Мишо, то си речи, че си тренирал, ама то като го гледам и той е от тежката категория. За двамата баджанаци
от тежката категория. Имаме си ляв, десет, ляв, десет. Имаме си долен аперкът, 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 аперкът. Yes! Който иска на ринга да излезе, да се покаже със силностите. Не се страхувам, да знаете, защото сме от тежката категория. Имаме и ляфите си, и ляфите си, тъгде такива си, тъгде такива. И ляфите си, и ляфите си, тъгде такива. И ес. Сега имаме и друго. Не, че имаме само ляп и десен. Имаме и друго, ела тук до мене малко. Точко. Аз съм си мъж по поръчка, маха свършената тръжка. Има си който поиска, да не се сърдят операторките. И те са си мъж по поръчка, от тежката категория. Има си който поиска, иска. Айде! И ляп, да се гей, как се прави. Регеде такия, стигеде таки, тигеде таки, тигеде таки, тигеде таки. И си най-добрия. Айде! Ако има някой от тежката категория да заповяда, ние си знаем. Значи Вишо и Тошко каза така: ако има някой от тежката категория, винаги сме на ринга. Защото имаме и ляп, десет, не как се прави, ям, чум, не как се прави, ям, десет, не как се прави, ами, не ни пускам смяна! Мудар ген.